Със сигурност разочарованието в целия си лагер е огромно, но за от какво и защо дойде тази загуба от Черноморе, сега ще разберем. Господин Костов, със сигурност е неприятно в такъв момент. Вече в последните три мача Левски допусна 10 гола. Това със сигурност не е радващо и за феновете, но защо Левски отстъпи днес на Черноморе? Левски отстъпи на Черноморе, защото получиха втория гол. До втория гол аз мисля, че ние имахме добро представяне. Имахме много добри взаимодействия и условия за такива внезапни атаки над противника, които даже всяваха паника в началните минути на второто полувреме. Даже очаквахме да отбележим втори гол, с което да спечелим матча. Може би бяхме малко по-открити заради това, че играхме за победа. Но просто се възползва противника от грешките, които направихме, а ние правим винаги такива грешки. То по принцип няма футбола. В футбола няма безгрешна игра, но е някакъв феномен, в който всички наши грешки, тая година всички наши грешки се наказват с гол. Дойде ли в, може би, най-неподходящия момент тази грешка? Отново говорим за второто полувреме, за това дали Левски отпаднал физически в тази част на матча и оттам стана много трудно за вашия отбор. Аз мисля, че бяхме много добре физически, именно в тия моменти. Казах, сгрешихме и то в центъра на терена една грешка, от която се възползва противника в минути, които още поведнъж повтарям, бяхме доста по-добри отбор. Вече владеехме изцяло, контролирахме играта и очаквахме да отбележим втори гол. Получихме гол и всичко се промени. Получихме трети гол. В последните 15 минути на матча отбора на Черноморе просто беше по-добрият отбор. Показател ли е, че направихте само една смяна, ако не бъркам включването на Биолбари, че просто към момента Левски няма на кой футболист да разчита и заради проблемите, които имахте в този матч? Не, имаме на кой да разчитаме, просто такива са решенията, за които няма как да обяснявам сега. Колко по-различно щеше да бъде представянето, ако можехте да разчитате на титулярната си двойка централни защитници? Не, няма как да кажа на Черноморе да изиграем още един матч, за да видим как ще изглежда нашия отбор с основните централни защитници. За съжаление, загубихме още един матч. Имаме малко така, се замисляме за това, че определени играчи играят без необходимото самочувствие в тия важни игри. А защо се забелязва, няма да назовавам имена, не играят с необходимото самочувствие в тия мача. Защо се получава така? Те все пак са футболисти на Левски. Би трябвало да имат самочувствие да играят. Еми тия играчи, които не мога да изброя, казах, за да не ги обидя и да още повече падне самочувствието им, нямат необходимото самочувствие в момента да играят на такива важни игри за нас. Има ли адекватно обяснение от тяхна страна, защо те нямат самочувствие? Еми, вие ми дайте отговор тогава. Аз ви отговарям на въпроса. Не, просто вие сте при тях в съблекалнията и защо е това поведение от тяхна страна? Все пак говорим, че са футболисти на един от градовете. Задавайте ми следващия въпрос, ако обичате, защото зацикляме. Добре, усещате ли вече още повече напрежение след тези напрежение, успешни резултати? Има цяла година напрежение в Левски. Цяла година работим под напрежение. Ще излезем от тази ситуация, сигурен съм, тъй като това е Левски. Имаме подкрепата на публиката, може би имаме разбирането от определена публика, която разбира нашето състояние. И игрово, и финансово, и моментно, и всякакво. След края на матча, мисля, че някои от играчите влязоха и в спор с феновете, поискаха им обяснение. Не съм видял такива неща. Добре, какво бихте искал да кажете на феновете, които ви подкрепят? На феновете искам да кажа, че имаме много добри млади футболисти, развиваме отбора си, така имаме план как да излезем от ситуацията, но така се случват нещата, че не може да преодоляваме нашите противници. Добре, успех!